Здравейте, потребители на YouTube. Аз съм HeadKill или Бобито 10. Ще почвам поредица на GTA и на други игри. Разбира се, не на Minecraft, защото на Minecraft не мога да снимам. Само ще снима на Minecraft. И както виждате, това е нашата страница в Facebook, Infection Krill. Да, ако някой знае как да променим името, да пише под клипа, защото вече промениха настройките и не мога да го сменя. Нито пък шидър. И аз и шидър и един, още един приятел ще снима с нас на SAMP. По-точно на GTA San Andreas. Мултиплеяр. Ще снимаме и на други различни игри. На Small World, на други игри. Друго. Ще има линк на страницата ни във Facebook, на канала и каналите на Шидър. И да. И това беше от мен. Довиждане.